Здравейте, скъпи приятели! Винаги, когато се разхождам в някое село, то вече във всяко село е така, се натъквам на стари изоставени имоти. Гледайте всяко се получава, приятели. Тук едно време е царял живот. Влизали са каручки с магари, с кон. Въобще е имало живинка. Хората са починали, жалейките са избелели, а некролозите, въобще мастилото е изчезнало. И сега, чувате ли, какво чуваме? Нищо не чуваме. Чуваме една тишина. Няма хора. Няма кой да влезе, няма кой да те погледне, да седнал на пейката, да каже: ей, момче, откъде си, как си, що си? Няма ги тези хора, приятели. Те се загубиха. Сега надничат само мъртвите очи на некролозите от тези къщи и жива душа няма. Което много ме натъжава, защото, за съжаление, и моите баба и дядо на село, дето са ме отгледали, вече ги няма. И с тези темпове, с които българското село изчезва, аз ще ви кажа няколко данни, такива. То човек, като търси, ще ги намери, има ги. Истината е, че ни България беше селско население. Ето, никой. Никой вече няма да гледа през тук, през тези перденца. Тези перденца ще изгният, ще паднат и край. Като едни мъртви отворени очи стоят къщите. Те не са живи вече. Няма ли човек тях и къщата е мъртва? Да, ето как пада всичко. Българското село, приятели, умира и няма кой една сълза да пусне за него. Няма кой да заплаче. Трагедия. Винаги се натъжавам, имам надежди, обаче като гледам какво става, до 1946 година селското население България продължава да расте. След 46-та обръщат се работите. Ето. На времето тук са влизали магарите, волове, овце, животни е имало, всичко е имало, приятели. Двор, градини, хората сееха, купаеха, произвеждаха златна храна, истинска храна. Ей, това е останало. Къщата се събаря и всичко става неизползваемо. 69-та година, чакай операторката, тя е млада, тя не ги знаете с работи, приятели. 69-та година, преди аз да се родя, като аз съм бил заченат, населението, селското и градското в България се изравнява. И оттам нататъка вече селското намаля, градското се увеличава и селата почват малко по малко да замират. Замират, продължават да замират и тези тачки, тези тараби, как им викат в някое село различно, почват да гният, да гният. И след време всичкото и нещо ще рухне, природата ще го превземе и край. И е хубаво да се помисли за това селско население, което все още го има, за да не се озовем наистина в едни пустинни райони и само отгоре от Google Maps да гледам и да кажем: а тук пътя минава покрай някакво село. 181 села в България нямат нито един жител. 576 села са с жители под 10 човека. Един, двама, пет, това е. А 1808 села са с жители под 100 човека. Какво става с тези села, приятели? Нищо не става. Хората там са надоизживявани. Една шепа млади хора, ако има, това е. А някъде няма. И нещата стават и това. Трагедия, която е обхванала, бих казал, цяла България. Да, има хора. Ето сега ще ви покажа. Видяхте разрухата, вижте където има млади хора, ето нека да се види. И да, там също, те са двама човека тук, които работят, земеделие, тежка работа, няма почивен ден,
И на всичкото отгоре дядо ми тъй каже, е, момчето ми, което е под небе, несигурна работа. Днеска имаш реколта, утре мине един дъжд. Затъпчи го и нямаш реколта. Нека да погледнем само какво са направили хората, които имат желание да възродят селото. И то на тези хора, чакай как да мина, да, на тези хора са добре, че са те. Те още дават живинка на селата. Его човек. Създал градина, склад, механизация, сял си, сял си, може да го. Да. Сял си човека царевичка, сял си пиперчета, домати, храставички, патладжана, ето го виж, има бял патладжан и черен патладжан. Виждали са патладжана? То може и да влезем вътре да покажем, ама не е хубаво, частен имот, все пак ние сме чужди хора, не ме познават, деца казва. Може, приятели, може, обаче това са единици хора. Зато и ми е жалко и тъжно, че младите хора много не им са работи. То си е така. Който е видял града, който се е родил в града, никой не може да го вини. Но добре, че имам все още хора, които поддържат селото. След години всичко ще стане като и тези къщи тук, които те са много такива. Хиляди къщи са в България, които просто се разрушават. Няма кой да влезе и да светне лампата зад перденцата. Няма лято, глъчка, деца, хвърчела, пущахме, какво ли не сме правили, топки играеме, с будли топки сме се замервали, игри на село колкото искате, каквито искате, чист въздух, върни се, пиеш една хубава вода от чешмата, отрежи ти баба ти един, пъпеш, хапнеш, диня ще разрежи, истинска храна, вкус, чудеса. Няма го вече това и нещо, хората са в гробищата и тук с извинение се чува гробна тишина. Това е. Това е тъжното на българското село и не знам докъде ще отидат нещата. Не зависи от обикновения човек, приятели. Да, някой ще каже, примерно, ти се върни, той да се върни, оня да се върни. Няма поминък. Истината е, че няма поминък и няма бъдеще за децата. В такива села, както виждате, то няма училища, няма медицински пункт, магазини няма. Малките села им носят с бушчето на седмицата два пъти хляб или там на колкото и това е. И тъжна е историята. Ето сега имота на този човек свършва. Следващия имот. Ето вижте го. Тук е имало къща, имало е двор, имало е живот, имало е галчава, глъчка, дърва са се цепили зимата, печки са се палили. Вижте какво е останало от портичката. Двете бетонни колчета, които са здрави и не могат да, да се разрушат лесно. И те се разрушат. И една джунгла. Не можеш да го създадеш вече. Веднъж загубено, остава загубено завинаги. Е, това ми тежи и не знам. Много мен. По-хубаво да ви кажа, не се разхождайте из селата, защото ще ви стане тъжно. Ами, това е видеото, приятели. Малко е тъжно. Тъжно е, обаче все пак пък има надежда. Ето тези млади хора, може пък с тях да... Не знам, дали ще дойдат и по-различни хора от чужбина да се върнат някои. Ама те са и нашия път. Истината е, че селото запада все повече и повече и в един момент няма да има хора. Просто няма да има хора. Ще чуваме само врабченца и птички и до там. Не е лошо да се замислим и хора, които имат такава работа, работят от къщи, работят по интернет за чужди компании. Взимайте си къщи, приятели. Без пари са тези къщи. Даже сигурно строят по 1000 лева, колкото да каже, че си дал някакви пари. Много хубаво са живее на село. Много хубаво, ама не е за всеки.
Трябва да си свикнам. Ето какво се случва. Ето. Някой къща стара и свърлени, от дрехи, стари, наполеонките, яката. Ей това е. И тъй ще остане тука, гюрлюците ще го завземат, ще го превземат. Ей го Слънчо гледа, вижда се. Ние, дето всеки четвърти домат беше български, сега приятели произвеждаме само зърно. Слънчоглед, царевица и пшеница. Почти 90%. Друго не се произвежда. И това. Гюрлюци. Генгерлици, джунгли, както искате, така го наречете. Това е истината. Тъжно ми е, няма да говоря повече, приятели, защото нагоре също има паднат къщи. И въобще нещата са много, много зле. Това е. Съжалявам за тъжното видео, ама винаги се натъжавам, като се дойда на село. И за съжаление не виждам светлина в тунела, а напротив, една голяма тъмнина, и тая тъмнина не води към нищо добро. Това е, приятели, всичко добро ви пожелавам, ходете по селата и който има възможност да си купи къща, нека да видиш, разбере колко е хубаво тук да се живее и стига да има работа, казах, нещо да се занимава с такава работа, по интернет или по нещо, за да може да има доходи. Защото на село не може да се живее без пари. Колкото и да имаш двор, приятели, пари са нужни. Това е. Съжалявам за тъжното видео. Чао!